Хайде да си приготвим вкусен славянски гювеч с пилешко, ориз и грах. Първо в тенджера с подсолена вода се сваряват 4 пилешки бутчета. Добавят се и 2 листа дафинов лист за повече аромат. В дълбок тиган с 3 супени лъжици зехтин се запържва 1 глава лук, нарязана на средни парчета. Добавят се и 2 моркова, нарязани на купчета. Към леко омекналите зеленчуци се добавят 1 червена и 1 зелена чушка, нарязани на ивици. Прибавя се и 1 тиквичка, нарязана на купчета. Зеленчуците се готвят няколко минути и се добавя 1 чайна лъжица червен пипер и 1 чайна чаша измити отцеден ориз. Ориза се запържва за 3-4 минути. След това се добавят 1 чайна чаша грах и 2 настъргани домата. Овкусява се с щипка захар, сол, черен пипер и чубрица на вкус. Ястието се разбърква добре и се добавят 2 чайни чаши бульон. Ориза с зеленчуците се прехвърлят в голяма тава или в гювеч с похлупак. Отгоре се слагат обезкостените пилешки бутчета и се разбърква. Ако печем в тава, покриваме с алуминиево фолио и слагаме в загрята на 180 градуса фурна за 50 минути. Отстраняваме фолиото и връщаме ястието във фурната за още 10-15 минути да се запече отгоре. Сервираме и хапваме с удоволствие. Добър апетит!